Николай Димитров, Равногора. Трети на републиканско първенство срещу Йордан Атанасов, Дебел. Победител кой беше? Дари! А, Илян! Не. Илян, победител Илян. Заповядайте тук, Киро, Киро. Покарай ги на масата. Господин Христо Бардуков, секретар на младеща и спорта към Министерство на младеща и спорта, ще ги награди двамата състезатели. Вашите аплодисменти. Да излязат. Мирио Христов Росен и Стефан Зорнов Зидаров. Победител Николай Димитров, Равногора.